17 градуса е температурата в Шумен в момента, а влажността на въздуха е 61%. Атмосферното налягане е 1003 хектопаскала, което е по-ниско от средното за месеца и се движи равномерно. До края на деня ще преобладава облачно време. Вятърът ще е умерен от югозапад, валежи не се очакват. Максималната температура днес ще достигне до 18 градуса.